Раци, цари? Цари раци! Те са нахранили много яко, сега си дооблизват муцунките от храната. Едната облизва другата. Цари раци, двамата близнаци. С различни шарки са те. Какво е? Ой! Това е видео за нашите приятели. Специално видео за нашите приятели. Иска да ги гушкат тези две непослушки. Цари раци. Цари раци! Цари раци! Слънчецето вече грейна и се въздигна малко над земята наша. Птиченца летят напред-назад и се радват на природата и на живота свой, и на живота свой. Вижда се планината, вижда се и луната, вижда се луната, вижда се самолетчо и още един самолетчо и луната се вижда. И слънцето се вижда, и асмалъка се вижда, и ягодките се виждат, и розочките се виждат, и някакво котенце се вижда, и другите розочки се виждат, и другите розочки се виждат, и малките котченца се виждат. Те мятат с опашки и се радват, защото са хапнали много вкусно мляко с пилешко. И затова сега вече се радват. А ние казваме приятен ден на всички приятели от теб и от мен. Приятен ден, приятен ден, приятен ден, ден. Приятен ден. Аз отивам да гушкам малките кученца. Чао! А кой съм аз? Аз съм вашият клоун. Светло Клоунев Кереков. Чао от мен. Целувки. Прегръдки за всички. Та-да!